Търсят се варианти за поставянето на ново ефектно осветление на катедралният храм Света Успение Богородично във Варна, коментира варненските великопреславски митрополит Йоан. Той посочи, че старото е било демонтирано, защото е нарушавало конструкцията на покрива, с което са били предизвикани течове и проблеми с покритието. По тази причина се обмислят други възможности за осветяване на емблематичната сграда през нощта. Затова ние се договорихме с фирмата, която беше дошла, че ще направят осветление външно с по друг начин устроено. Отречем, както е в Италия, както е във Франция, нали, в Италия до голяма степен паметниците се осветяват странично, чрез специални съоръжения, които се така вкопават земята и прожекторите, светлината да пада върху храма, но не от покрива, не от фризовите, които се ремонтираха. Тук имаше някои плочи, които постепенно почнаха да се отлепват и да падат на земята. През 2023 година са извършени редица ремонтни дейности на храмове в почти всички духовни околия в епархията. След близо две десетилетия работа вече е осветен и храма в Каспичан. Продължават строителните дейности по няколко нови храма и параклиса, като акцент е поставен върху градежа на църквата Свети Лука в Добрич. По-големия храм, който се гради, е храм на Свети Лука, архиепископ Бойно Есенецки, симферополски чудотворец, нали, лекаря хирург, светителя хирург, който се строи в Добрич. Той е така сравнително след кота нула, но там е голям градеж, там трябват средства и действително този храм в годините ще се строи. През 2024 година ще се работи още по ремонтите на храм Свети Николай във Варна, както и за подмената на електрическата инсталация на катедралният храм в града. Ще се търсят средства и за възстановяването на сградния фонд на няколко манастира в епархията.